в две изречения. Няма нищо, а сега вече е време да посрещнем италианския хитмейкър. Аз ще се поклоня. Зукеро! Bye. Let me see you dance, baby. Adesso credo nei miracoli. In questa notte del tequila boom boom. Sei in cosa sexy, cosa sexy in te. Ti ho messo gli occhi adesso e lo so. Cielo, lampe in mezzo a un buio. What you say? Baila, baila morena, sotto questa luna piena. Under the moonlight, under the moonlight. Yeah, yeah, yeah. You got me hurting so bad, so bad. I got to have it so bad, so bad. What you say? Baila, baila morena, sotto questa luna piena. Sotto questa luna piena, e sotto questa luna piena, under the moonlight. Come on, yo. Bravo! Bravissimo! Toto, като Джукеро! От браво. Италия, внимание, от Италия! От Италия, браво! Гласувайте за Тото на 17733! Кво става тук? Италянец, той си там, ще задаваме просто от тук. Да. И така, питаме те! Как се справи с квеста канцоне? Ще излезем от студиото. Стой си там, малко. Как се справи с квеста канцоне? Ами, той е много, той е много. Чакай сега, всичко... Вие чувате ли ме така, като говоря? Той се справи много добре. Говори на микрофона. Момчето Зукеро много добре се справи. Така, кажи. Ами не знам, той е много труден. Това е рок в крайна сметка. Ама вие дали така оттам? Отговаряй, моля те, на въпросите. Ами аз отговарям, ама вие ми бяхте... Абе, извинявай, ама ти от Милано ли беше? От Ломбардия? Не, аз не съм от това. Аз... Бягай. Момчета, как да ви кажа? Не мога да така, не мога хо. Той... Ръчичките къси! Виж са. Вече съм във въздуха! Ехо, пичове! Да бе, Тото, какво правиш бе? Аз съм Тото от България, не съм Тото Кутуньо. А, той бил Тото бе, не е Тото Кутуньо бе. Зоек! Аз... Кой е но... Искам да видя как ще завършим скетча само. Много хубаво почнахме. Ядра за малко. Значи това е един от най-разбираемите скетча. Що се отричаш сега от мене? Не стана ни тъпо, той го стана тъп скетч и той го пусна. Не добре, Тото, аз ще го направя пак тъп. Аплодисменти за Тото! Браво! Не всеки път може да е гениално, защо се така си... Добре, Тото, кажи да, да нямам проблеми. Okay. А все пак горе-долу. Не, ами, Зукеро е много, много, много сложен, много труден. Само гласа, пък той има един специален драйв там. Изобщо не говорим за свинга в пеенето. Той е много сложен. Да, да чуем и журито. Аз каквото мога съм направил. Ами хубаво, така оптимистично звучи. Хилда, какво трябва да правя, казвай? Какво?
Какво комплимент? Не ми разбираш. Не. Това беше всичко от мен тази вечер. Благодаря ви. Обичам ви. Стига, бе! Хилда, казвай! Добър ела тук, ела тук! Мога! Ела тук! Не върви! Хилда! Аз съм като спънат кон! Да, ела тук! Аз по-спънат кон не съм виждал! Ела тук! Последния изпълнител! Ела тук! За маска ли? Хилда. Аз междувременно само да ти кажа. Междувременно. Такова невероятно развитие имаш от всеки следващ лайф. Наистина, ти е накрая, не знам кога ще ти дам. Наистина, моята кола, ако не ти дадат друг... Нищо, че моята е ударена. Казана дума, хвърлен камък. Да, но аз ударих Фики, тя моята е ударена. И аз ще купуваш друга. Аз ще я оправя. Да. Искам ти кажа, че там на това викане беше толкова симпатично. Беше като ополченците на Шипка. Такова невероятно. Скачаме на бой. Да, фалшиво, обаче с цялото си търпе. Ма не, то фалшиво, ма на 100! Да, обаче иска да е в образа. Иска, ама няма... Много искаше, ама нямаше желание. Не, и беше наистина в образа. Човека така го прави. Това е много трудна задача. Аз толкова обичам този човек и да не намразя твоето изпълнение. Значи, че си се справил с Фанки! Значи, просто тази вечер е много особена. Много фанки! Забелязвам. Много особена вечер. Мен, аз го познавам лично и съм си махал главата с него в Пловдив. Значи, искам да ти кажа, че той е невероятен пич. Много небрежен човек, много готин музикант. Той е просто дзукеро, дори не е рок. Той просто е дзукеро. Това, което ми направи впечатление при тебе, че беше се вдървил много, и ти се опитваш да го докараш, а той е съвсем близо до тебе. Обаче ти го изпускаш, защото те е страх, че може да не успееш да направиш образа. Жоро Лизамов е виновен за това. Той му каза да не мърне. Добър опит. Аз мисля, че избухна тая вечер. Ако нямаше тая забрана, ще те прегърна, пак още слухове да тръгват. И пясък докара, две турби тука, разпръсна. Слухове пак ще стана. Не ме прекъсвай, когато аз говоря, казвам съм ти говориш. Няма да говориш, втори път ти го казвам. Тая вечер ще стане проблем. Без публика, че едеме шамари тука. Браво! На журито! Благодарим на журито! Аз си мълча, как чуеш? За тото! Аз ти познавам характера. За тото гласувайте на номер. Покажете ми номера, бе. Благодаря. 17-733. Ако искате Хилда да не паркира повече тук, гласувайте номер 17-744. Има 6 ударени коли. Тото за поеда преостанете на диванчето. Ако изпеете още веднъж за тото. Гранди аплаузи! И така, продължаваме.